Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието и корицата на днешното видео, ще играя с един мод, който бях правил преди почти 2 години. С точност някъде около година и половина. Как стана това сега? Само глупости върша. За хората, които не са разбрали, днес ще цъкаме GTA, но с лъки блокове, или иначе казано късметлийски блокове. Стига де. Разбира се, ако искате още GTA с модове, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Също така да ви напомня, че днес съм наживо в Трово. Започваме в 19:00 и ще играем само и единствено GTA 5 Roleplay. Така че идвайте и да се забавляваме с цар Лоренцо. А сега да започваме. Добре, къде ще отваряме тези кутийки, няма никакво значение. Да речем ето тук. Така, активираме мода. Всъщност той си активиран. Имаме малка кутийка с лице, средна и голяма. И да вали. И добре, започваме с една малка. Това е наистина малка кутия. Как мога да я отворя? Може би като стрелна в нея? Ач, не слабе! Опа. Добре. Нищо не пречи да пробваме пак. Така. Втора кутийка. С пистолет този път. Уля-ля. Добре, давайте да прибираме всичко. Това предполагам са абсолютно всички оръжия в GTA. Между другото, една много добра новина. Има нов апдейт на GTA, като доколкото разбрах се казва Супер Яхт. Което значи, че има нещо свързано с яхтите. И да се надяваме, разбира се, че ще има нови коли за тунинг предизвикателство. Така. Първата беше хубава. Да видим втората. Пак оръжие. Пубе! Абе, дай нещо по-хубаво. Ми честита нова година на всички. Ще отворим по 10 от абсолютно всички. Така. Отворили сме 3, 4, 5, 6. Тази падна от някъде. 7, 8, 9, 10. Така. Започваме с последната. Оръжие. Оръжие. Колело! Охо! Колело с супер буст! Майко мила! Добре, това е пълна лудост. Искам да си го покарам. Само че преди това нека отворим и останалите. Оръжие! Ей, този ми изгази кутийката. Тази вече е станала на нищо. Яба! Самолет! Аааа! Вие знаете ли, че счупването на тази кутия пред мен ме спаси? Защото станах на плъх. Леле, не мога да се кача на тротуара. Вии! Мога ли да мина под колата? Чакайте малко. Животът на една мишка. Айде бе, ще ме сгазиш ли? Ще мина отдолу, не можеш да ме сгазиш. Хе. Добре. Това е супер. Ама, искам да стана обратно човек. Какво ли ще стане, ако съм плъх с пистолет? Не искате да знаете какво ще стане. Крашна играта. Добре. Обратно в играта. Имаме да отворим още 20 кутийки. Като следват средните. Този мотор защо не спира? Ох, нека отворим една средна и да се надявам, че... Това е средната? Окей. Защо ли си мисля, че нещо е бъгнало? Това дори не ми дава да го отворя. Моля. Я пак.
А! Иска повече стреляне. Ясно. Е, буквално ми даде едни и същи неща. Ти ебаваш ли се? Частният ми самолет замина. Твърде е тясно, трябва да се махна от тука. Мисля, че тук ще бъде една идея по-добре. Нека проверим все пак. Разбира се, ако ми даде нещо хубаво... А! Колелото с нитрото. Имам една идея. Да пробвам някой от скокчетата с това колело. Алелуя, бейби! Глайдвам плюс нитро. Holy shit! Това е по-яко дори от самолет. Олеле, майко, мила! Мога ли да каца върху самолета? Чакай, нагоре, Сашко! Кой самолет да си харесам? Ей, това там. Завиде! Той нещо... Контрола му малко куца. Оп! Оп! Това беше гадно. Не очаквах да умра, честно казано. Добре, да, продължаваме със следващата кутийка. А, тази е по-голяма вече. Миниган. Не, не ми трябва. Глюп. А всъщност това е най-голямата, то за това. Ама ми дава само оръжия. Така, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. Нека се отдалеча малко само, за да не умра като ги чупя. Ей, леко бе! Базука. Оръжия. Не! Жив съм! Не мога да повярвам. Снайпер ще го пукам. А, ужас. Мога ли да пикая? Не. Ама съм яко пудълче. И сега какво мога да на... А! Мога да лая? Как? Нямам никаква представа. Преди малко се залаях по някакъв начин. Ей, пожарникари! Ще ви изпапам! А те защо бягат от огъня? Какво правят тук? Това плъх не може да се мушне от никъде. За... Елате ме измийте! Я да видим как си вършат работата! Браво бе! Ей, ще ме почешаш ли? Ако не ще хвърля една балха. Почеши ме де! А! Кво беше, ме биеш ли? Моля! Чухте ли го какво ми каза? Ох! Стига бе! Не! Извратеняк! Умрях! Той е изрод уби кученце! Ама аз защо все още съм куче? Игра! Защо все още съм куче? А! Станах човек, добре. Да продължим нататък. Айде бе, няма ли да има нещо по-така? Оръжия, оръжията, оръжия. Пу! Я да видим тези с лицата. Това трябва да е с лице. То гледам... Няма никакво лице. Явно съм забравил нещо да сложа ли, не знам. Крава! Ей, ей, чакайте малко! Ще приемете ли крава в автобуса? Стой, стой, стой! Стой, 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 стой! А!
Видяхте ли кравата какъв шут му наби? Добре. Ами... Добре, дошли на борда на крава Bus Airlines. Ваш пилот ще бъде кравата Милка. И отиваме в фабриката за шоколади, за да произвеждаме шоколади. Невероятно! Добре. Ето до тук е вашата спирка, господине. Пожелавам ви лек и спокоен ден. Маре си зайте, де! Ще ви губя? Ооо, вие сте непоносим. Тръгвам си. Ще ви застрелям. Ако мога, разбира се. Чакайте, че съм малко дебел. Ей така. С десния крак. С лявата гарда. Не мога да стрелям. Пубе! Нещо съм инвалид. Ще хвърля граната. Беги! Краво! Мале, 3 часа не мога да потегля. И за какво полиция ме гони? Докато съм без оръжие, не мога да ходя. Оле, замръзнах. Край! Парализирах се! Много лошо. Айде! Кравата замина в затвора. Живи и здрави без мен. Стига! Моля ви се! Дайте ми шанс! Дайте ми шанс, не ме стреляйте! Милата кравичка. Насилие над животните. Пръснаха ме. Това беше много грубо от тяхна страна. Така. Нека станем човек, ако може. Айде, де. Майко. Добре. Идеално. Така. Продължаваме с следващата кутийка. Оръжие. Тия са го направили толкова хардкор, че нямам думи. На тия хора ще им писне от мене. Постоянно съм в болницата. Между другото, за следващия път вече, както ви казах в началото, ако искате да има мод ревюта, съм открил един наистина интересен мод, който не мисля, че съм разглеждал до сега. Колело! Оръжия! Е! Бах ти късмета! Сега пак станах котка. Поне да можех да убия някой. А! Разгеле, даде ми нещо нормално, султан. Искам да сложа нещо върху султана. Така. Да видим. Добре, дай до него. Малко така го потроши, ама нищо. Заря. Айде още една. Тази пък се спална отстрани. Интересно. Интересно оръжие. Абе... Дай ми нещо яко! По-яко от колело! По-яко от миниган! Няма, брат, че станах маймуна. Бах ти късмета. Еми, поне докато съм маймуна, мога да стрелям. Ще съм... Луда маймуна убиец, обаче не ми се получи. Настъпиха ми пръщето и умрях. Такъв е живота. Еми хора, за жалост не са добавили нови неща, доколкото виждам. Но поне успях да се позабавлявам, надявам се и вие заедно с мен, за хората, които не са гледали този клип преди години, сега имат възможността да го видят. Пак казвам, ще има още мод ревюта, само вие да искате. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Да не забравяйте да дойдете на лайфа, който е в 19:00 и ще цъкаме ролплей с цар Лоренцо. И аз умрях за 10 005 път. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!